Милан от София. И съм на 30 години. Какво забивате? Бея рок. Тази емоция е заразителна. Беят скачат палачите. Беят скачат по казалците. Пейте, скачайте, весели деца. Пейте, скачайте, весели деца. Пеят скачат средните. Пейте, скачайте, весели деца. Пеят скачат безимените. Пейте, скачайте, весели деца. Пеят скачат малките. Пейте, скачайте, весели деца. Това наистина е изумително. Не разбрах какво се случи на сцената. Благодаря ти за това изпълнение. Аз може да те слушам още с часове. Това е вечен хит, страшна класика и мисля, че беше точно това, от което имахме нужда за финала на нашите кастинги. Браво! Ние ще гласуваме всеки както смята за добре. Но аз за първи път със сигурност знам какво ще кажа. Кажи. Не, разбира се. Айде, кажи. От мен имаш да! Yes!